За уважаемите зрители на магазин Чист дом на целия град Перник и на цяла България. Уважаеми зрители, в това видео ще ви демонстрирам как препаратът Професионал V500, който се продава в магазин Чист дом, по най-лесния начин ще почисти вашата загоряла фурна. Ето, показвам пред вас. Препаратът има активна пяна, необходимо е единствено само да се загрее повърхността, която ще почиствате. Около 50 до 60 градуса абсолютно е достатъчно. Така, тук имаме малко по-сериозно замърсяване. Пак да покажа препаратчето. Ето, V500 от магазин Чист дом. Така, изпращаме в цяла България по Екон и по Спиди. Цената на препарата е 18 лева, като гарантираме 100% резултатност. Така, ето видяхте, опръскваме тази загоряла фурна. Уважаеми зрители на магазин Чист дом, така, отново да покажа препаратчето, искам да го знаете кое е. Ето го, препарат с активна пяна V500 професионал. Изпращам по цяла България и няма да се притеснявате. Сега оставих препаратчето да подейства по фурната. Използвам ръкавица за предпочитане и най-важното нещо, съвсем леко, след като преседя препарата, обтърквам. Ето, сега пред вас започвам процесът на почистване. В случая ще използвам салфетки, обикновени салфетки, с които искам да обера препаратчето и искам да гледате резултата. Т.е. както виждате, препаратът V500 работи отлично, справя се с всякакъв вид нагари и неприятни замърсявания по вашата фурна. Изобщо във всяка една, както виждате, неприятна ситуация може да разчитате на V500, който се предлага в град Перник, квартал изток на Кооперативният пазар, в магазин Чист дом, и разбира се, изпращаме в цяла България по куриерска фирма Спиди и куриерска фирма Еконт. Тоест, от тук нататък имате най-добрата грижа за вашата фурна, без значение в какво състояние. Единственото нещо, което трябва да направите, е само да загреете на 50 до 60 градуса, да си поръчате Професионал V500 от магазин Чист дом на посочения телефон и загрейте, напръскайте, изчакайте около 20 минути и ще получите перфектната чистота. Уважаеми зрители, аз съм Александър. Беше ми изключително приятно да ви демонстрирам този уникален препарат за 100% резултативно почистване.